Ала, бъгна ми се в клавиатурата. Доста неприятно. Не! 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 Ужас. Добре, идваме сега. Отвратително нещо е да се глича на клавиатурата. Ама, бъгни си клавиатурата, доста неприятно. Не! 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 Ужас. Добре, идваме сега. Отвратително нещо е да се глича на клавиатурата. Здравейте, Майнкрафт, аз съм Кичан и това е Майнкрафт. И това не мога да кажа вече, че е поредният епизод на Майнкрафт, но все пак е такъв. Да, доста е време минава между епизодите напоследък, но това е много лоша тенденция, която се заформи. Малко поизгубих така своята муза за снимане, но надявам се скоро да се върна и отново да имаме такива мащабни снимачни проекти, мройките. Но все пак не съм стоял безучастно. Построях си малко в синглплеерчето и сега ще видите какво. Реших да се захвана с един сериозен проект. Поне до някаква степен да го така да по-напреднем в него, а именно хамбарчето. Да, исках да е малко по като зарско хамбарче. Да е доста стъкленко, като оранжерия малко. И исках да направя някаква палитра с самите стъкла. Сега не знам дали се получи, да, може би е прекалено много. Но, честно ви кажа, на мен си ми харесва. Ето по този начин изглежда фронтално. Тук има разни други окраски. Опа! Разбира се, имайте преди, че това въобще не е на 100% готово. Това има примерно... Да, не време падна при още нещо. Има поне още 50-60% да слагам детайли. Това е така най-грубата част. Без детайлите. Ето виждате от едната страна. Как е? Искам да имам супер много прозорци. Не знам защо, просто прецених, че искам да имам сграда с много прозорци. Тази тук, например. Да, просто ме кефи тази комбинация между червен клей и такъв тайнтното стъкло. Сега ще видите, всъщност грандиозното нещо е отзад. Що не съм осветил, бе? Да. Виждате, задната част е доста готина. По мое мнение, разбира се, не знам дали на вас ви харесва, но ми харесва самото гигантско стъкло и всички тия около него формички. Виждате, симетрично изцяло. Ето към е кефита готина рамчица, която се получава. И така горе-долу изглежда отзад. И това е другата страна, като от тази страна разликата, че има втора вратичка или втори вход. Сега за вътрешната страна още нищо не съм направил, само нещо съм я така запланувал горе-долу как ще е. А именно, както виждате, има по един дървен блок, обикалящ цялата структура. Целта е, за да може да се минава всякъде, т.е. нали, където ми е кеф, си върва. И сега тук виждате, слагам такива дънери, просто ми свържи малко тъмното дърво, на които ще се закрепа оградки и вътре това всъщност ще представляват кошари за самите животни. И смятам на този етаж да има примерно крави, прасета, отгоре или отдолу ще има автоматична ферма за кокошки, по-скоро отдолу, за да може да се пълнат честовете. И е тук надолу, на лещата пръща ще се купаеш, са етажи, 4 етажа, по 4 кошарки за овцета, тъй като са най-шумни, или поне не са най-шумни, просто самия шум на овцета най-много ме дразни. Въпреки че и прасета са доста досадни. Да, малко са гличнали, както да. И цвета е, нали, така има такова голямо стълбище. Идеята ми беше да се вижда това прозорец на самото стълбище.
Като се качите така да виждате стълбището. И втория етаж, тук вероятно ще е нещо като чест рум за самата ферма, пълна с храна, глупости и още глупости. Някаква така тераска готинка, която се вижда всички други затворени сгради тук, нали, които ще бъдат в бъдеще. И както и това гигантско стъкло, което лично мен много ми харесва. Да, тук още даже просто не ми стигна дървото, само мисля да го завърша това. И горе-долу това мисля да бъде самата структурка. Тя изглежда, че е доста проста до тук, но просто поради това, че е супер голяма, изисква таки много материал. Дори това незавършен вид ми костваше 2 честа дърво горе-долу и 2-3 честа с червен клей, които не се намира лесно, тъй като още нямам такъв байом намерен. Меса. И както и да е, сега съм посъбрал малко дървце. Мисля да посложим още малко. Не съм сложил такива честове, които да няма да бъдат така, разбира се. Просто съм ги сложил в момента, за да го... Нали, да ми е по-удобно. Така. Сега има и много интересен казус. Дали ми харесва, ето така да бъде, самата текстура или... да бъде на страните по този начин. Е така да са шарките, само което има въртички да има такива, най-вероятно така ще бъде. Не знам, това ще го реша в последствие. Бях трябва да ви казвам, че съм изгубил до известна степен музата си за снимане, поне на Майнкрафт, тъй като просто никакви идеи не ми идват какво искам да построя. Или ако трябва да строя нещо, нищо не се получава. Да, нормално всеки човек да се изчерпа, така да се поизчерпа в един момент. Но именно затова не реших да правя насило клипове. Просто е така да снимам всеки ден. Имам в момента тази възможност, имам времето да го правя, но не смятам, че ще е интересно за вас, тъй като не ми се снима или като не мога да построя нищо интересно, няма да са ми интересни клиповете ми. И поради тази причина просто гледах поне да поддържам по един клип на седмица, колкото да не се отчаята съвсем, че съм изчезнал. Но сега се надявам, след като завърши тази постройка, отново да ми се възвърне желанието да строя и да снимам. Но смятам да си поразнообразя доста канал, да не е само единствено всеки ден Майнкрафт, ами да снимам и на други игри, тъй като Майнкрафт е много хубава игра, обаче изисква доста подготовка преди всеки един епизод, не е просто някой синглплеер просто пускате и се минавате нивата, ами изисква доста сериозна предварителна подготовка, да знам какво искам да правя, дори да не знам точно какво да правя, трябва да имам моменто да построя нещо, да е различно от миналия път, за да ви е интересно. И въобще не наредите други неща, трябва да събера материалите предварително. Значи аз преди да започна клип около 30 минути, 40 минути подготвям, събирайки разни материали. И не е приятно. Мисля, то е приятно да е, обаче е доста времемко и от време на време някой друг клип да кача на друга игра. Мисля, че доста ще му улесни, а и на вас се надявам да ви е интересно. Добре, ара сега да видим как да запълнаме тия неща, стига съм плямпал тук глупости. Сега, първото, което искам да правим ясно разграничението, че от тук трябва да си е дърво, тъйто е по този начин да разграничим коя част от кошарата, коя от това за животните, коя е от тази за ходене. Затова само ако се по кошаря, ама ми се наложи да спестявам материал, тъй като дървото не ми стигне. Използвам ни слабчета. Обаче вижте как се глича това на новия снапшот, не знам защо така се получава. Дали всичко е наред. И максимум ми не би трябвало да от това. Както и да е. Добре. За да не се гличва, ще се наложи да не правим тия икономии. Като че ли сме леко текстурата или поне сянката на слабовете. Няма се кошаря.
просто за да не се нарушава самата постройка. Така. Целта ми е тия пътеки да изолират частта за ходене от частта за кошарите. Да е разграфено един вид. И на практика да имаме достъп до кошарките от всяка една част на хамбара, тъй като примерно само от тук се влиза и аз влезвам тази врата, трябва да направя е така, от тук да мина, после насам, после насам и чак тогава да влезна тук. Нали, което е досадно. Докато сега примерно влезна от тук, ще мога от тук примерно да влезна или ще мога от тук или от където си поискам, където си направя входче на практика. Сега, значи, сега ще пробваме другата шарка. И ще ги сравним с тази отсреща. Да. Ъгълчето задължително се оставя такова. Така. Добре. И сега примерно... Я видим колко са. Блока. Означава, че на 8-то 1, 2, 3, 8 е тук е централното. Тук примерно ако има вратичка, това означава, че това и това бъдат ето така. И сега остава само земно градките, тук ли бяха? Само 19 останали. Ще направим още няколко. 33 ще стигнат. О, сменили се текстурата, поне към и струна, когато ги държим. Така. Добре, са само това, което става една вратичка да се сложи. О, не, нямаха бътъмното дърво. Дали горе-долу равно. 1, 2, 3, 6 блока. И сега от тук има 1, 2, 3, 6. Чудесно. Така. Това е единия вариант, който ми струва готин. Сега да видим от тук как ще изглежда. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, тук е вратичката. Сега, обратната шарка ще следва да бъде ето къде е така. Да, определено само да кажа, че другата ми хареса повече. Да, това е прекалено монотонно. Да, мисля, че ще използваме тази. Добре, ареса това се маха пак изцяло. Сега ще махнем тази цялата трава и ще си я направим изкуствено както не е кеф. Служих ясно, да? Браво. Тесно. Ето сега как ще изглежда за момента. Тук е един сериозен коридор, който продължава насам. Качваме се за честрома. Тук е един вид животни, тук е втори вид животни. И съответно, мисля да няма разделение между тях, тъй като нека си шля там си се кефат.
Не мисля, че е проблем. Да, още малко такива ще ми трябват ръдки. Доста повече от това. Че ще послужат добре. Поне едната страна да направим. Трябва да определим всъщност къде ще има втора вратичка. Мисля да е централна също е тази врата и от друга страна също. Ще е баш в центъра на този обект също. Така. Мисля, че ще е най-добре. Така и... Къде ти е дърта, бе? Малко знаете колко често напълних с дърт, като после използвах за да променям малко, да те реформирам. Така. И сега слагаме оградките. Но... А, друго трябва да ви казвам, че много приятно ще ми направи, че ме търсите, ме питате какво става, кога ще има клип, така. Означава, че един вид ако ви липсвам. Ми става много готино и драго. И това всъщност е и една от другите причини, които ме, така ме накараха пак да опитам. Тъй като по навреме си бях замислил дали да не спора. Понеже са нямам почти никакво време. Нали, има време, са, няма какво да се правя на тарикат, имам време, но въпросът е, че първо, че не е толкова много и второ, че някакси имам други много важни задължения. Така, сега, мисля до тук даже да го докарам. Тук нямаха бъдърво за тебе, сори. Трябва да е. Тук имам друга работа измислена. Така, тук нещо друго ще си направя. Сложи някакви честове, какво ти. Ле, тук цял добро съм по... А, не, защото се вижда от стъбите, ясно. Тук ще се наслагат някакви честове и малко да е по-широчко екстра става. Добре, лека по-лека. Почва да придобия някакъв готин вид. Не знам вие какво ще кажете, обаче... На мен си ми харесва определено как се заформя. Тук ще трябва, нали, временно слагам тия торчове, после ще гледам да няма нито един торч. Или ако имаше са супер малко. Добре, това изглежда съвсем така културна. Кошарка. Само да докарам нещо такова декоративно, колкото да не е толкова плоско. Ще го измислим. Това нещо ще се сложи. Така. Това, че ми трябва... А, имам бе. Имам само още оградки и такива. Да продължим тази простотия и от тази страна. Да, аз толкова се наплаших, че няма стигна дървото, че се обирах адски много. О, как става вода. Да, тук първоначално имаше езерце. Оп.
Как съм поставил така, аз не знам. Дано да не съм си мънкал, защото през цялото време говоря супер тихо. Така. Просто винаги като строя си мънкам под едно същото мисъл, преброя, кое къде трябва да сложи, какво трябва да правя. И ми е малко трудно се съсредоточа върху двете. Това съм почти сигурен, че няма ми стигнат оградките. Или ако ми стигна, че е точно... Добре, стигнаха ми даже... Една, две или три. Три. Така, другото, което остава е да вкараме и тук една вратичка. А! Добре, измисли го. Сега, значи от тука... Дойте тук ще са, примерно прасета, от удръста на кравия, тук в малката такава ще има едни кокошлета така декоративни, колкото да са извън на автоматичната ферма. Това означава, че трябва да направя 2-4 и още въртички, добре. Да ги правя. Още такова дърво, чудесно. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ой, още оградаш ми трат. Добре, че се сетих. Пак да се разкарам, ще да е досадно. Така... Те няма ми стигнат. А това вече по-добро количество. Значи една вратичка тук. Ето тук не ви казах, че ще измисля нещо. Е, измисли го. Така. Оп. И хоп. Добре. Даже. Така. Супер. Е така малка кошарка за кокошчети. Ще е по-лесно скоро да направим. Това час. Добре. Още една вратичка само и сме готови. Цялата трева трябва да се махне. Мисля да вкараме някакви екземпляри от тия отвънка. Първо разбира се, ще го додекорираме тук. Така. Я вида аз. След като почистим и тази клетка. Дали се получило сполучливо грубата част на първият етаж. Значи за тази сграда сигурно три пъти съм си репервал инструментите. Така. Не, ми трябва да ви кажа, че си е доста готинка. Компактна е, доста е голяма. Има достатъчно място за доста животни. Деца викат всичко по-много, не по-малко. Има, вижте колко пространство е. Даже като се замисля, мисля, че и 2 етажа по 8 кошари ще ми стигнат за овцета, като си има предвид, че за една кошара за овца гордо ще е на половината на това. Ще са 3 такива на етаж, няма да има нужда от такова чак. Да, може би 4 етажа. Аз по 4, 2 етажа по 8 на етаж. Екстра.
Добре. Аз мисля направо ще на две изчисления. И ще дойде след малко. Е, изчислих доста добре. Хъпнах едни кифтенца. И сега. О, доста стабилно хапнах, както и да. Виждате, разграфили сме вече всичко. Така, така, така. И сега е до момента, в който трябва да докараме добитъка. Реших в крайна сметка първо да вкарам някакви животни, а после да декорирам. Ако ми пречат, така ще ги изколим и ще докараме нови. Тук няма да го махам това още. Сега, wheat, ето го. Еле, тук ще станем. Аре да. Добре, ще пробваме друго яче. Кравички, кравички. Какво не излизаха, Димирон? Елате. Отляво ли отдясно искате? Само не се бъгвите на... Ело тук. Ело тук. Ще дойш ли днеска или? Ала, бъгна ми се клавиатурата. Доста неприятно. Не! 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 Ужас. Добре, идваме сега. Отвратително нещо е да се глича на клавиатурата. Погабно. Така. Стартирахме я. Бре, защо? Добре. Yes. Така, имаме три карави, които ще ни стигнат напълно. А тия, които бяха непослушни, и останаха отвънка. Останат на пържоле. Беги вътре, беги, ще оставам. Лош, къде сте? Имах ли аз фаер? Нямах, нищо. Ще ги оправя с мечлят. Или аре, не, не, няма да има край тук, ми се разбира. Съжалявам, да не сте излизали. Или ако сте излизали, да сте влезнали в кошарата. Ваш проблем. Мой пържоле. Няма тук. Ще бега, ще се страх. Добре, другите да вземат пример. Така може да кажем, че официално вече е функциониращо. Така му сложим един чест за бърза употреба. Ето тук са ни пържолки. Ще се види в последствие. Така, сега трябва да имаме за моркови за другите пичове. Ара тази кравичка, да речем, че е лоялт кравичка, дива няма да убиеме. Ако е достатъчно хитър било да избяга от там, тук иначе ще оставим. И мисля, тъй като имам 38 левела, малко да поенчантна една-две кирки. Или нещо друго, лъжкове. Там каквото имам в честане за енчантане. Това ферма на практика вече няма как да работи на новия снапшот. Трябва да си направя новата, но смятам да ги оставя тази виледжери в къщата. А, е, това е друг пример. Може да видите, това е една напълно готова къща, проект. Всички детайли по стената и хамбар, да видите колко сериозна разлика има, колко повече детайли има тази къщичка. Нали, съвсем друго нещо става въпрос. Тук е изпипано тук. Кончето избягало, чудесно. Кой знае къде ще го търса.
Там в горите някъде. Да се оправя. Мога кеф, че тия вириджирчета тук си зите и се разхождат около къщата. А! Ох, не, спаших се, че нямам уит тук. Аз дори не знам защо дойдох чак тук за моркови. Дали сте вие, добре? Дори не знам дали имам моркови тук. Имам. Така. Имам и доста неща за енчантване, както е видимо. Енчантваме няколко от тези. Също така е хубаво. Така и така имам кожи. И така и така новото енчантване. Защо да не поенчантнем и малко книжки. Много кефи новата текстура на... Кво ще това е? Да, на шугаркейна. Забрехме ти за момент. За колкото имам? Трябва да спра някакви излишни пътешествия. За шугаркейн, тук мисля, че имах още една мини фермичка. Мини. Да, малка е всъщност. Е, сега ги събираме тия работи. И колкото толкова, това си имам само за 8 мечанта. Уу, лошо, дано да има опис узори там. Мисля, че има. Да, усещам лека полека как ми се завръща музата за снимане. Ще има епизод, че да усещам. Така. Сега, взимаме ние тия работи. Направим и едни... Какво нямам? Едни бутушки още не да имам. Преки че аз имам доста. И сега... Остана да направим... Хартията за книжлетата. Добре, 10 книжки са идеални. Всичко ли, което искам? Добре. Знаете ли какво? Ще дадем и един лук чантна. Така. Препълни ми си инвентара. А, лопис лазули, лопис лазули. Сигурно съм изпуснал в някоя част, ето къде трябва да е. Ето къде, но... Някъде! Лошо. Страхово. Не честно. Добре. Сега се връщам. Намерих. Само 4-2 да са ми останали изглежда. Поне толкова намерих, да не съм се ровил много изчесовете. Там в кухнята на Хобит къщичката имаше. Помня, че ползвах за оцветител там за нещо, не помня за какво, но помня, че го ползвах. И викам, айде, това чест трябва да има. Така. Ще стигнахме. За 42 ще ми стигнат за там няколко енчанта. Сега, какво ще енчантне първо? Потенциален флейм. Потенциален Silk Touch. Това ми харесва. Ще се ползва. Така. Цак. Чудесно. Ще кажеш ти. Флейм. Пак ли флейм, бе, брат? Добре. Потенциален Unbreaking. Не ме устроиваш. Ти не ме устроиваш. Затова отиваме книжка. Fortune 2. Не. Добре. Затова отиваме на... Ще рискувам се на бачкатърска дори да е. Горе-долу. Sharpness 3. Е, това ми харесва. Така,
Ще го сложа на брадвата. Има и толкова. Добре, по-малко не чатвах, колкото очаквах. Но... останалите лялчета мога да ги използваме за репер. Но тук, разбира се, че нямам необходимите неща за това. Да. Но си имаме нова готина книжка, която ми се е сложена на брадвата на Бибос. Даже още сега ще я сложа. И с това мисля също и да приключи клипа. Така, доста добре мисля, че напреднахме. Поразчертахме първият етаж на хамбарчето. Как ще изглежда? Вижте колко много стъкла. Та тераска също много добре стои. Кажете по едно коментарче, бе. Ще кажа по едно коментарче в мнението, по едно мнение в коментарчетата. Дали ви харесва. И имайте преди, че това е само около 50% готова външност. Нали, забравяте разликата между завършен и незавършен проект. Дали ви харесва за сега. Ако имате някакви идеи, предложения, ще е добре. Също така, много ще се зарадвам, ако праснете едно лайкче на клипчето. Много се радвам, като виждам такива лайкчета и неща. 5 лева, кой ти ги да кеф. Сега ще направим една парадичка. За да репернем. Оп. За 7 лева чистак барсак нова, кой ти ги да. И какво си ви репернем лукчето. 4 лева, чиста работа. Дори даже няма смисъл ги хаба още. Така. Еми добре, надявам се да ви е харесало и ще се видим пак в следващия клип, който надявам се да е по-скоро. Чао!